България се сгромолясва в социалната сфера. Това показва доклад на Българската стопанска камара. Документът отчита промените, настъпили в страната ни след приемането ни в Европейския съюз. Мария Ванкова по темата. Добър вечер. Добър вечер. Докладът сравнява ситуацията в България през последните 10 години с тази в Унгария, Словакия, Македония, Румъния и Сърбия. В социалната сфера България е на последно място. За последните 10 години активното население у нас е намаляло с почти 40%. Хората, които са напуснали страната след 2007 година, са се увеличили 10 пъти. За сравнение, процесът в Румъния е обратен. Там емигрантите намаляват. Цената на труда у нас е най-ниска, но расте с най-бързи темпове. Разходите в здравеопазването за 10 години са се увеличили с 30% като процент от брутния вътрешен продукт. В Унгария и Словакия са намаляли, а в Румъния са се запазили. Публичните разходи за образование у нас продължават да са сред най-низките в Европейския съюз. На този фон малка стъпка напред. Служебният кабинет одобри промени, с които се облекчава процедурата по отпускане на социални помощи за деца. В края на миналата година телкът на 7-годишния Тодор изтекал. Майка му подала на време документи за нов, но системата за преосвидетелстване го издала в последния момент. При това намалила степента на увреждане на детето. Майката обжалвала. Оттам започна пак дълга и тромава процедура и след няколко месеца аз вече имам решение на НЕЛК и 4-5 месеца дупка в социалните плащания за сина ми. Докато тече обжалването, семейството става без социални помощи за детето. Те се отпускат само за срока на телка. С промените ще се отпускат и през месеците, през които се чака новото решение, стига да няма промяна във вида и степента на увреждането. За мен по-правилната стъпка е да се промени начина на работа на експертните комисии и просто да не се получават такива дупки, когато това е възможно. Когато забавянето в преосвидетелстването на детето не е по вина на родителите, помощите ще се полагат за периода, в който няма валиден телк, но за не повече от една година назад. Ако вината е на родителите, парите ще се отпускат от подаването на новите документи. Науката голяма да ти слада, със сърцетата почва на ръката. Супер си! Друга промяна. Кандидатстването за семейни помощи за деца до сега ставаше по постоянен адрес. Това принуждаваше хората, които работят или учат на друго място, да пътуват, за да подадат документи. Сега те ще се подават по настоящ адрес. Хората се придвижват свободно. Не може да очакваш един човек да бъде закотвен на едно място. И още. Отпада задължението семействата да предоставят удостоверение, че децата са записани като ученици. Ще се иска само, ако са в частно училище. Промените не са достатъчни, категорични са родителите. Тези, които имат деца с увреждания, стягат пети национален протест на 17 май. Акцентът е върху огромната нужда от промени за хората с увреждания, навършили 18 годишна възраст и техните семейства. Мария Ванкова, благодарим ти. А сега BTV новините продължават.